За да свържем устройството успешно, първо трябва да вържем телефона ни към Wi-Fi, след това да пуснем Bluetooth, след което трябва да свалим приложението Smart Life и в него да си направим регистрация. Когато излезете на това меню, натискате плюсчето, Add Device и сега трябва да вържем устройството в адаптер. Сега трябва да удържим Wi-Fi бутона, след което идваме в приложението, натискаме устройството, избираме Wi-Fi, с който трябва да го свържем и изчакваме да се инсталира. Когато се свържи успешно с Wi-Fi, натискате Done. И от тук вече можете да управлявате своето устройство.